Левит і Кумерет, Женю Лафонтен. Ей, земне галузь, я іще й свій настрана. Таке левит всесілен цар, ізвікав на дін Кумер. Пекозі об'явив війна. Ті може да сі цар, но сі голям простак. І вупште не се страхувам у тебе. Волот пое як, а з вукарам да танцува. Това Кумерет заявил і тънко затърбил атака. Началото в гърба се впило, после продължило нататък. Врата зажилил с бяс такъв, че побеснял гигантът лъв. И ето го, разсепва с рев околността, трепери в ужас всичко живо покрай зяра. Това е дело на мъста и ходовете на комара. А той се впива остро с вределче в плътта на страшния си враг. Тубузе да пронизват в нозрата му влиза, докато става нетърпима тази гавра. Лъвът сам себе си дере, окървавява, невидимото насекомо гледа и се радва, как от зъби и ногти царът се лишава. Накрая, в рани цяло почти развалина, дори с опашката да би е вече спрял, дошла умората. И край на тази война. Лъвът се проснал като труп и се предал. Комарът пакна до утребата за победа. Навсякъде бръмчал и вярвал, че го гледа, цял свят с възторг. Докато му се случило на пътя паяк с мрежа. Там пътят му приключил. Какво от тук си струва добре да отбележим? Единият е малък, но често най-ранява, най-дребният, защото човек го подценява, а другият от много надменност, сила, слава, сам себе си сразява. Аз, Корнелия Николова, Кони, Кони, приказкочете. Ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони приказкочет. Благодаря ви предварително за отделеното време.